Здравейте! Продължаваме тук с God Gamer. Времето за клипа ми изтече, така че продължавам, имам предвид. Така, за сега си кара нито един хайдер не е убил. А ти, God Gamer, какъв си? Аз Ти имам... Значи ти не играеш хънаса в момента. Ясно. Фанамеча съм готов. За сега никой не ми е забелязал. Да му е така и нататък. Охо, този си кър много не, погледам не е много добър. Или хайдерите са се скрили на много добро място. И той не може да го намери. Ето го е там. А God Gamer, ти в следващата игра ли ще играеш? Ама ти ще снимаш ли на ХНС, защото нали сега се рестарт... И ясно. Аз този ще го включа. Най-накрая този сикър намери някого. Вече са двама. Да на мен не ме открие. Ти знаеш къде съм се скрил? Аз съм листа. Нали като началото, като почнеш, като тръгнеш напред в, да го кажем, замъка. И има едни листа и до тях вода. И аз съм в същите листа и съм се скрил. Пък един път... изгледа, че единия сикър е лев. Много брате, такива хора. Лепът. Така, аз ще си чакам тук, докато някой не ме намери. Този няма късмет. Само не знам какво ще стане, ако има един сикър и той излезе. Цялата игра ще прекъсне ли или... Не знам. God Gamer, ти нещо по въпроса знаеш ли? Окей. Опа, не може да го намеря от листа. Сега ще ми се... Така, абонирайте се за мен и за God Gamer. Той това клипче не снима това клипче. Абонирайте се за мен. Да, и за двамата. Ние имаме един приятел, който също има Вичо Проц. И той също си има страница. Да, наистина. Той имаше сървър на Гуистри, защото никой не влиза в него. Той и аз ще да направя също, но никой не влиза в самото клипче. И аз се връщам и той сега. Така, отново съм тук, но God Gamer няма да може сега. И само ще продължа клипа. За сега още никой не ме е намерил. Вече са двама сикари. Четирима се крият, четирима са хайдерите. То общо бяхме 11 човека, но изведнъж някои хора лефнаха. Може нещо да се ядосват и така. Аз чакам тук, си чакам, докато не ме намерят. Аз хубаво място съм избрал. Или съм скрил на купчите. То и аз, ако бях сикър, нямаше да... Тук изобщо да обърна внимание. Това един минава тук, но не ме забелязва. И така. Като приключи тази игра, мисля това да е за днес. Утре продължавам. Но за днес мисля да е това. Може и до вечера да снимам още някои клипче, но не съм сигурен.
Ето пак този минал тук. Опа, изглежда, че нищо. Няма да ме намери. И чакам да свърши играта. Мисля даже да свършвам преди да свърши, защото имам работа. Трябва да я свърша сега. Ето, остава една минута. Ще и чакам. Да, на 100% че няма да ме намерят. Те са двама зикари и 4 хайда. Ама 50 секунди. О, някаква дъска тук си бяга. Отказала се от своето място на криене. Може изобщо да не се е крила. Така, остават 35 секунди. О, изглежда, че са 3 хайдера и 3 сикара. Става на печа. Така. Ето някакъв се обикаля тук. Мисля, че е този, който мина няколко пъти от тук. И не ме намериха. И остават 20 секунди близо. Така, 20 секунди, да. Има малък лак, затова съжалявам, но снимам клипче и заради това. Друг път така чак не ми е лагало. Опа, този минава тук, но не ме намира. 10 секунди остават и аз в последните 5 секунди тръгвам да бягам някъде. Атака! О, дали той не ме видя, но вече ме. Охо, тук няколко сикара. И победихме. И мисля за това да е за... Извинете. И мисля това да е за днеска. Утре ще снимам отново с God Gamer, може и сам. Но най-вече снимаме в Too Legit и в Simplecraft. Може с God Gamer също да снимаме в един друг сервер да играем в Skywars. Но ще си помислим. И това беше от мен, аз бях Нитае. С мен наполовина беше God Gamer, както предишното клипче. И чао!